Немалък брой наказателни постановления залежават в службите на КАТ Пътна полиция в Дупница. Водачите на моторни превозни средства трябва да знаят, че след един месец от издаването на акта за установено административно нарушение съгласно закона за движение по пътищата, ги застрашава нова глоба на пътя в случай, че не са си получили наказателното постановление. Иначе, като цяло през последните две седмици, около 100 са издадените наказателни постановления от службите на КАТ Пътна полиция в Дупница. Неплащането на глобите може да доведе и до отнемането на шофьорските книжки, до погасяването на съответните задължения. Затова препоръчително е тук водачите, които са с наложени актове, да потърсят лично на място съставените им наказателни постановления. В противен случай ги застрашават нови наказания, информират от службите на КАТ Пътна полиция. В случай, че ви бъде отнета книжката в населено място, което е различно от постоянния адрес, възстановяването на шофьорските права може да отнеме няколко дни, тъй като след заплащането на глобата се изисква технологично време за изпращането на документите от града, в който е установено нарушението, до пункта, в който е регистриран и самия автомобил.